дамска и по една мъжка. Има бе галош някой баба и сега ще съберем някой баба. Поведе? И така, ето ги, те вече са готови. Имат по една дамска, къде е другата ти обувка? Давай събува я, давай я. Кумица и двете, и двете. И двете, за да е много удобно. За това го правя. Ето така, вече, дай насам, така. Следващият въпрос. Когато отговорът на въпроса е булката, вдигате дамската обувка. Когато отговорът на въпроса е младоженеца, вдигате мъжката обувка. И така, въпросът е: кой харчи повече пари? Веднага се признайте. С високо вдигната ръка булката си призна. Така, кажете сега кой ще отговаря за семейния бюджет. Не преписвайте. Скъпи младоженци, кой ще отговаря за семейния бюджет? Виждам, младоженеца върти или обувки, не може да вземе решение. Това е доста добре. Може би ние ще присъстваме и на първият семейен скандал. Току-що младоженеца не можа да вземе решение кой ще командва вкъщи. Това обаче живота ще покаже. Най-добре е двамата, нали така? Всички съгласни ли сте? И въпреки това винаги жената думата повече тежи, нали така? Женската дума е по... Разбира се, това мъжкото съсловие за това мълчи, защото е истина. Каквото каже жената, така е. И сега, последният ми въпрос, но не и по важност, е: кой е по-добър танцор? Така, тя казва той казва тя. Сега ще проверим това. Време е вече да станете, защото сега малко ще се поразкършите. Но преди това искам младоженецът да покани две двойки. Виж сега колко много гости имаш. Избери си две двойки. Мъж и жена. Две двойки. Първата двойка се казва Бабка Ашим и кака бебетата. Аплодисменти за бабка Ашим и за кака коя? Бебе. Така, те няма как да откажат. Днеска на младоженец не се отказва. Втора двойка, която ще помага на младоженеца. Емчо и Айсун. Емчо и